както техните украински колеги разрушиха украинската държава и сега украинският народ страда заради техните действия. Това се опитват да направят и българските им колеги, управляващи американски марионетки. Но ние няма да го позволим, ще го позволим ли това? Ние, българите, защото България не е НАТО, България не е Европейския съюз, както обяснява нашия министър-председател. България, това сме ние, българите! Да живее България! Пазва от смърт. Страхът е това, което ни спира да живеем. И тук, където искат Америка и Европейското съюз да въведат България в война с Русия, с Украина, това е позор. Значи, искам да кажа коя е причината за тези войни. Срамен позор, че са християнски нации. Не знаем коя е причината. Дявола, сатаната, антихриста...